Ние сега продължаваме с друг адрес – Бургас. Бургаски абитуриенти ще празнуват завършването си с колективно кръводаряване. Идеята на младите хора е да имат принос от завършването си с нещо, което до момента не са правили. Кръводаряването не е разрешено по принцип за лица под 18 години. Тъй като направят 18, ще има за първ път по всяка вероятност. Така ще се опитат да помогнат на много нуждаещи се, защото и последните дни съобщихме, че има дефицити на кръводарители. Цеца Алексова продължава с този разказ. Добро утро! Добро утро! Добро утро, колеги. Намираме се пред Центъра по кръводаряване в Бургас. Кампанията «Това не си го правил» се провежда за трета поредна година. И както вие казахте, има за цел да обедини младите хора да завършат образованието си по нестандартен начин, като помогнат с най-важното, с човешка кръв. Ясемин Юмер, нали така? Ти ще бъдеш абитуриентка, завършваш училище. Кое? Константин Преславски в Бургас. Разкажи ми малко за инициативата. Как се обединихте, как се мотивирахте да направите този акт на дарение? И ние сме два класа и решихме, нали, да направим нещо хубаво и различно, нали, да не е едно и също, понеже имаме всяка година, нали, всеки клас да направи нещо хубаво, нали, за училището дори да е. Но тази година решихме, нали, да съберем и да кръводарим, понеже кръводаряването не е нещо лошо и нещо страшно, а напротив е нещо по-хубаво, нали, и може, нали, да спасим нечий живот, нали, когато кръводарим. И за тези, нали, които искаме да помогнем, понеже е хубаво, нали. Кадир, здравей! И ти ще дариш кръв във вторник, другата седмица, когато започва кампанията. Имаше ли момент, в който обмисляше дали да дариш кръв, дали да се въздържиш, момента на страх, момента? Не, никога нямаше такъв момент, защото винаги исках да даря кръв от малък и сега е момента. На кого искаш да помогнеш? Искам да помагам на всеки, който мога. Тук е и Пролетина. Пролетина, здравей. Юлия, извинявай. Кажи ми, моля те, имаш ли твои познати, които са имали нужда да получат кръв в болница, които не са получавали, и това да е било, примерно, мотив за теб да се включиш в тази кампания в момента? Да, имах такива запознати, които се нуждаеха от кръв, но тогава не бях навършила 18 години и нямах килограми, не можах да дам на тях кръв, за съжаление. И сега мога да дам на нуждаещите хора. Какво би казал на твоите връстници? Да не се страхуват и да помагат на другите хора, да правят добро за всички. Пролетина Иванова, вие сте класен ръководител. Трудно ли ви беше да мотивирате вашите ученици? И имаше ли такива, които отказаха, и с какъв мотив? Никак не беше трудно. Децата сами поеха инициативата. Разбира се, ние с колежката говорихме много с тях. Да, има деца, които се страхуват. Има деца, които се страхуват от ковида. Има деца, които се страхуват от лични неразположения. Има деца, като Ясемин, която е тук, които просто не могат физически да дарят кръв. Но те пък имат друга инициатива, за която децата да разкажат. Аз искам да поговорим и с доктор Нана Велкова, която е специализант в отделението. Кажете ни, моля ви, чухте децата, да ги успокоим. Има ли нещо страшно от това да дариш кръв? И наистина, колко сериозна е необходимостта от даряване на кръв в Бургаския център, предвид на това, че обслужва, може би, една от най-големите по територия области в страната? Не, няма нищо страшно в кръводаряването. То е напълно безопасно и полезно за организма. Обновяват се клетките по този начин. Съответно има граница във възрастта, която може да се дари кръв между 18 и 65 години. Ние преглеждаме нашите кръводарители и съответно при разпита от нас ги пускаме като кръводарители.
Благодаря ви. Както разбрахте, колеги, от понеделник бургаски абитуриенти ще могат да даряват кръв тук в кръвния център. Специално за тях през следващата седмица е осигурен така наречения зелен коридор. Моя призив не само към абитуриентите от Бургас и областта, но и към всички хора, които са в добро физическо състояние и могат да бъдат кръводарители. Елате, дайте, защото наистина има много хора, които имат нужда от кръв, която е дарена от нас. Благодарим ти, Цеца Алексова.